Смятате ли, че знаете столиците на бившите съветски републики? Коя е столицата на Беларус? Ще се справиш ли с 4-те нива на трудност? Коя е столицата на Азербайджан? Мислете бързо. 3, 2, 1. Кой е най-големият град в света, разположен под морското равнище? Коя е столицата на Латвия? Рига има най-голямата концентрация на сгради в стил Арт Нуво в света. Коя е столицата на Молдова? Три, 2, 1. А въпросът за професорите сред вас е: коя е столицата на Таджикистан? Името на града, преведено буквално, означава понеделник, тъй като е основан около пазар, който се провеждал в понеделник. Напишете отговора в коментарите.